22 февруари. Здравейте от екипа на БНТ Пловдив. Това е предаването Знание БГ. Ето и темите днес. Най-новия проект на Аграрния университет в Пловдив превръща региона в иновативен хъб за агрохранителни системи. Как се представя литературно произведение в телевизионен урок? Млад учен от Пловдив опровергава с факти голяма част от конспирациите, свързани с коронавируса и ваксините. Ще надникнем в отдел специални сбирки на Народна библиотека Иван Вазов, за да разберем какви ценни книги се намират там. В рубриката «Как да четем» ще представим Сергей Лебедев с «Предел на забравата». Наша гост е професор Владислав Попов, заместник ректор на Аграрния университет в Пловдив. Здравейте и добре дошли. Добре заварили. Университета работи по много, по различни проекти, които са от изключителна важност. Отнасят се за биоикономика, здравословни култури, както и повишаване капацитета на учените. Така един от проектите, доста любопитен за нас, пък и за зрителите, възможността Пловдив в региона да се обособи като регионален хъб за агрохранителни системи. Как е възможно това да се случи? Предразполага ли региона към това? Това наистина е така. Ние изхождаме от така традиционната специализация на региона. Тя е в областта на селското стопанство и хранително-вкусовата преработвателна промишленост. И даже миналата седмица на 9 февруари беше проведен един онлайн много важен форум на Европейската комисия, на който ние, Аграрния университет и Министерство на образованието и науката, бяхме домакини. Форума беше озаглавен възможности за университетите и научните институции в новия програмен период на Европейската комисия по отношение на научните изследвания и иновации в агрохранителните системи. И ние много ясно дадахме да се разбере пред Европейската комисия, че традиционните дадености на района, специализацията в областта на агрохранителните системи, съсредоточаването на научни и образователни университети и научни институти в тази област, в нашия Пловдивския район, е една силна предпоставка за регистрирането, обособяването и работата на такъв регионален хъб. Какво ще представлява той? Регионалният хъб, ние вече, между другото, сме дали концепция, която естествено Министерство на образованието и науката подаде към Министерски съвет, да бъде финансиран през новата програма за възстановяване на Европейската комисия. Това е един мащабен проект, който беше подаден от Аграрен университет и Университета по хранителни технологии. Той ще концентрира в себе си една верига от така наречените живи лаборатории, които ще работят заедно с крайните ползватели, т.е. с земеделските производители, с учените, с бизнеса, индустрията, която е в областта на агрохраните, за да произвежда технологични решения или да свежда, да трансферира технологични решения, устойчиви технологични решения, екологосъобразни, от западноевропейските страни и да ги прилага на наша територия. Значи този регионален хъб ще се базира, ще се опира на няколко проекта. Така както е разписано в стратегията за развитие на научните изследвания до 2030 година на Министерство на образованието и науката, ние трябва да се стремим повече и ще се подпомагат повече приложните изследвания, т.е. науката в колаборация с бизнеса, с индустрията, снабдяване на резултатите от научните изследвания към земеделските производители и другите ползватели обществени, за да може тези резултати да рефлектират в по-качествени, безопасни храни и продукти. Тези проекти... В момента на какъв етап сме от това в България да се храним точно така качествено, здравословно? Значи, аз ще се върна малко по-назад, сега в момента разработваме няколко такива проекта. Те са по линия на първо актуализираната национална пътна карта за научна инфраструктура, която е на Министерство на образованието и науката. В нея имаме два мащабни проекта. Един е на УХИТЕ, който тук имаме ясна демаркация с Аграрния университет. УХИТЕ ще работи за нова научна инфраструктура и оборудване за научни изследвания и приложни изследвания в областта на храните, но ние, Аграрния университет, сме се спряли на нещо, което е традиционна област, която е традиционна за нашия университет и предизвиква
винаги през годините и ще предизвиква интерес в земеделските производители и други ползватели, това е растителното здраве. Защо? Защото ние имаме дългогодишни традиции в научни изследвания и образование в областта на растителната защита и агроекологията. Да се ограничи използването на точно такъв така. Тук адресираме приоритетите и целите на зелената сделка на Европейската комисия, на стратегията от фермата до трапезата и стратегията за опазване на биологичното разнообразие. Какво казва тя? До 2030 година фермата до трапезата казва, че целите са намаляване на употребата на химични пестициди с 50% за цялата територия на Европейския съюз, за всички страни. Намаляване на употребата на минерални торове с 25% и увеличаване на площите под биологично земеделие, съответно биологичните продукти, с 25%. В момента какъв е процента в България? В България е нисък процента на биологичното земеделие, то е близо до 4%, което не е толкова висок процент, но смятаме, че целите, които си поставяме в следващите години, е да отиде 8, 10, че даже и 12%. Как си представяте реализацията на проекта? Старта, времетраене, години? Тази година проекта по научната инфраструктура Plant Health, която ще разработим в Аграрния университет, стартира с един едногодишен предпроектен период, в който ще набележим физически къде ще се намира и идеен проект и така нататък, къде ще се ситуира и каква апаратура ще има централната диагностична лаборатория, какво ще прави тя, какви ще бъдат нейните задачи, кои ще участват в нея. Значи за нас е важно и по отношение на стратегията на МОН за научните изследвания до 2030 година да подкрепиме младите учени. Това е много важно, защото когато се прави нещо такова, е много важно да имаш и млади учени, млади хора, които имат капацитет в тази сфера. Много ви благодаря за този разговор. Ние ще продължим да следим как се развива проекта, защото представлява интерес за хората. Напоследък всеки се опитва да се храни здравословно, което е от изключителна важност. А сега отново ще подходим към друг млад учен от Пловдив, който също има известни постижения. А той опровергава с факти голяма част от конспирациите, свързани с коронавируса и ваксините. 30-минутното му видео сподели в социалните мрежи дори известния пулмолог Александър Симичиев. А кой е неговия автор? Вижте, Димитър Фердинандов. Димитър е на 19 години и изучава авиокосмическо инженерство в университета в Бирмингъм. Има десетки отличия и своя техническа разработка за колонизиране на Слънчевата система. Вълнува се и от други актуални постижения на науката. Коронавирусът успява да заблуди един от тези трансмембранни ензими, ензимът AC2, който му осигурява достъп до вътрешността на клетката жертва. В социалните мрежи младежът много често попадал на погрешни схващания как работят ваксините, как реагира имунната система и как коронавирусът причинява заболяване. Той се занимава с анимация и обработка на видеа. Затова решава да представи по-достъпно медицинската информация. Като грешни схващания, примерно, че РНК ваксините могат по някакъв начин да взаимодействат с нашия собствен генетичен код, едва ли не, че могат да влязат вътре в ядрото и да променят генетичния ни код, което абсолютно не е вярно. Другото, което е, че ваксините едва ли не са прибързани, т.е. създадени прекалено бързо и не са спазени всички мерки за безопасност, когато се разработват или когато се тестват ваксините, които със сигурност не е така. Подготовката на видеото отнема над 700 часа. Твърденията в него не са лично мнение. Младият учен използва само авторитетни журнали и клинични проучвания. Винаги, когато има трудна и тежка терминология, която хората не разбират, се прокрадват конспиративни теории, дезинформация и просто е важно хората да имат малко по-обща представа и малко по-не толкова сложно обяснено действието на коронавируса и действието на ваксините. За синтезирането на информацията момчето е поздравено от студенти по медицина и от самия доктор Симичиев. Открих неговата публикация и буквално наистина ми омекнаха коленете, когато видях, че учени от подобен ранг наистина са оценили моят труд и са видяли, че той е не само стойностен, но че и той е правилен.
Димитър се надява чрез това видео хората да вземат по-информирано решение относно поставянето на ваксина срещу коронавирус. Елена Вързилова, преподавател по български език и литература в физикова гимназия Иван Вазов, наш гост в Знание БГ. Може би обаче много от вас се я разпознават и като преподавателя по български език и литература в телевизионния проект на БНТ2 с БНТ на училище на Фокус 7 клас, Матури 7 клас. Здравейте, добре дошли при нас. Здравейте. Радваме се, че пловдивски учител присъства в тези уроци, е част от тези уроци. Как стана всичко? Двама пловдивски учители сме. Да, двама пловдивски. Попълнението в софийските групи, екип, който работи от миналата учебна година, защото това е формат, който стартира през изминалата учебна година. Заради пандемията. Именно, но там акцента беше поставен в уроците да бъдат наваксани теми, които биха могли да се окажат пропуснати в училище. Докато през тази учебна година фокусът е национално външно оценяване в 7-ми клас и държавните зрелостни изпити при 12-то класници. Как се преподава литературно произведение в 30 минути в един телевизионен урок? Много трудно. Защото в учебната програма, например, един урок върху Подигото обхваща една от главите в романа. И всички часове са минимум 5 или 6, които отделяме върху една толкова обемна творба. Докато в 30 минути да събереш есенцията и да предусетиш онова, което липсва на ученика в този момент като знание, да го предпазиш от евентуални грешки, да, наистина е доста трудно. Кога усещате, че урокът е успешен? Може би в присъствие, но когато я усещате по лицата на учениците, но сега? Това всъщност е най-голямото предизвикателство, защото учениците липсват в този момент пред нас, както с участието си в урока, така и с обратната връзка. Но във всеки един от уроците залагам на това, самия художествен текст да бъде разбран от децата. Да не повторя онова, което е писано във всички учебници. Там, където могат да го прочитат. Където и сами ще нещо, го прочитат. Което не могат. Именно. И начина, по който структурирам уроците и ги обмислям първоначално, е точно с тази една единствена мисъл. Художественият текст да бъде разбран. По какъвто и начин, в какъвто и формат да им зададат въпроси върху този текст, когато е разбран, те ще посочат верен отговор или ще изпълнят вярно задачата. Имате ли вече отзиви за уроците? Казват ли ви, че добре, че ги има, че помагат на някои? Как приятели, близки, познати, ваши колеги? От първото излъчване на мой урок по телевизията приемам поздравления, приемам и благодарности от хора непознати за мен в социалните мрежи. И това, което споделихме с колегите, които работим в тези екипи, тъй като работя и в екипа за подготовка на уроци за 7-ми клас и за 12-ти клас, последното всъщност, което споделихме помежду си е бесънните нощи си заслужават. Това всъщност е удовлетворяващо. И в крайна тези сметка... Тези деца, които не могат, не им достига онлайн обучението, имат възможност да... Именно. Или имат проблем с интернет връзката, имат възможност да видят и да научат повече по телевизията. Този формат попълва такива липси, защото дори не всяко дете разполага с устройство, от което да се включи в обучение в електронна среда от разстояние. И смятам, че този проект между Министерство на образованието и Българска национална телевизия е изключително целенасочен и успешен. Помага на учениците, помага ли на учителите да подобрят и те своето обучение, защото знаем, тази професия непрекъснато изисква един преподавател да се учи, да прилага нови методи, нови презентации. А знаете ли, аз за първи път правя такива уроци, защото никога в 30 минути не съм целяла да събера
дори няколко художествени текста. Ако ви изглежда като предизвикателство в 30 минути да представим романа по Дигото, абсолютно същото предизвикателство е да представи и три текста на Христо Ботев, например. Така че за мен също е ново и затова и отнема доста часове работа и осмисляне преди този урок да се появи в своя готов вид. Много ми помагат работни листове на ученици. Значи взаимно си помагате. Не мога да ги изключа от тези уроци, в никакъв случай. С техни работни листове много лесно се синтезира информация за художествените текстове. И една група талантливи деца от езикова гимназия Иван Вазов рисуват и изображения към всеки от уроците, които заснемам. Така че мисля, че действаме по различни фронтове за всеки тип възприятие на урок. И така да бъде. Много ви благодаря за това участие. Успех ви пожелавам в това ваше ново начинание. Какво благодаря. Е да се докоснеш до пергамент от 12 век или пък да разгърнеш най-малката книга от 1 сантиметър? Или най-голямата от 1 метър? Галена Паскова ще ни покаже част от старите ръкописи и редки издания, които се съхраняват в библиотеката Иван Вазов в Пловдив. Безценни ръкописи, стари пергаментни свитъци, редки книги и едни от най-старите фотографии в България се съхраняват в Пловдивската библиотека Иван Вазов. За опазването им се грижи доктор Петко Георгиев, ръководител на отдел специални сбирки. Ръкописните книги се пазят в сейфове, цялото хранилище е темперирано, то има влагометър, има климатизация и се поддържа постоянна влага и температура. Сред най-големите съкровища на библиотеката е фрагмент от Слепченския апостол, богослужебна книга от 12 век, изписана на пергамент върху изтрит по-стар текст. Старинният ръкопис съдържа общо 154 листа, като части от него се пазят в библиотеки в Санкт-Петербург, Москва, Киев и Пловдив. Той е вече реставриран, минал е през реставрация, имаме и реставрационна лаборатория, снабдена с много добра техника, така че когато има нужда от допълнително укрепване един паметник, тук говорим само за фрагмент, не за цял ръкопис. В библиотеката се пазят и лични вещи, свързани с историята и развитието на Пловдив през годините. Това, което държа, е едно специално разрешение за търговия в европейските страни. То датира от 1832 година. Документа, който се издавал от високата порта, се е носил на врата или в пояса на търговеца, за да може лесно да бъде представен пред властите. Ето го и самото разрешително, което е дълго над метър и разказва за всичките привилегии, с които хаджията и чорбаджията се ползва в своите търговски начинания. Сред ценните експонати в библиотеката в Пловдив е Аврамовия сборник от 17 век. Автор на ръкописа, който съдържа религиозни текстове и илюстрации, е книжовника поп Аврам Димитриевич, който по непотвърдени данни е прапрадядо на Иван Вазов. При специални условия на съхранение се пази първата печатна книга на новобългарски език, съставена от Софроний Врачански. За голямо щастие ние имаме 5 екземпляра от Киряко Друмиона, или иначе казано Неделника. Това, освен че е първата книга отпечатана на говоримия български език, е книгата с най-голямо значение социално, защото по същество тя представлява наръчник и помощник на свещениците. И за пръв път през тези години българите са успели да чуят иносказателното евангелие, разказано на простонароден език. Най-малката и най-голямата книга също попадат в отдел специални сбирки в библиотеката. Птиците на Америка. От Джон Дюбон, който рисува всички птици в реален размер и затова книгата е над 1 метър голяма. Той е бил и страстен ловец, някога ги е отстрелвал, друг път ги е рисувал. Рисувал е и растения. Илюстрованите 4 тома Птиците на Америка са сред най-скъпите печатни книги в света, след като преди години рядко издание от поредицата беше продадено на аукцион за над 7 милиона паунда. А редом до най-голямата книга в библиотеката в Пловдив се нареждат и такива, които трудно биха могли да бъдат прочетени с просто око. Това е едно луксозно издание на държавната печатница. Обикновено като дойдат ученици винаги яхкат, като видят малкия размер, но това, им казвам аз, не е книгата. Ето тук под тази малка лупичка се намира речта на Тодор Живков. Едно приветствие до младежкия фестивал в София. Трудно е за четене обаче. Но все пак е постижимо.
Друга миниатюрна книга с големина също от 1 сантиметр е пълно издание на Корана, отпечатан през 70-те години на миналия век от Истанбулско издателство. Книгата, която е притежание на Пловдивската библиотека от миналата година, е предназначена за бижутерията, като може да се сложи в обков и да се носи като медальон. И ние ще си говорим за книги сега, но за съвременни книги. Романа, който носи покаяние за миналото, предел на забравата, на младия писател Сергей Лебедев. Това я избрахме с професора Инна Пелева за рубриката «Как да четем». Здравейте! Здравейте! Изумителна книга. Нека да въздадем на преводача Денис Коробко, който, пресъздавайки на български този роман, запазва ръста му, запазва мощта му. Каква е историята? Съвсем набързо, заради инцидент на малко момче, трябва да прелеят кръв. Кръвта е от втория дядо, мистериозен сляп старец. Вече младия мъж, героя на книгата, тръгва по следите на тази чужда кръв, която вече е своя, която му е спасила живота, към която има дълг, която ще продължи да тече във времето напред заради децата му евентуално. И неговото си търсене, откъде идва въпросната кръв, го води далеч на север. Пред категоричните ясни свидетелства за най-мрачната епоха в живота на Русия, вероятно най-мрачната, Сталиновата епоха, времето на лагерите. И това, което ни показва текста, е едно мега местопрестъпление. Целият север, това са хиляди квадратни километри, който е гробище. Вървиш и настъпваш череп или под бедрица, когато леда за малко пусна реката, тя отново и отново, година след година, измива кости от брега. И не само човешките останки, понякога съвсем съхранени заради вечния студ, някакси тялото на мъртвия комунизъм не съвсем мъртво продължава да се вижда там. Зарязаните вагонетки, изоставените мини, някакви уж градове с изпочупените им сгради, странните им хора. Всичко това е там, като че ли едно пречистване, едно ходене по мъките, което трябва да освободи, което така трябва да приеме случилото се някога. И други книги за това разказва, за трудовите тази книга. Лагери. Но тази с какво може да впечатли читателя? Ами тя е книга на съвсем млад човек и поставя точно този проблем. Разбира се, че се раждат нови и нови хора, които не са се причастни към тази епоха. И директно те нямат отношение нито с жертвите, нито с палачите. Какво да правим с това минало? Аз ще си позволя да припомня още нещо. През 2019-та, за Бога вчера, беше последният голям скандал тук у нас за това как в учебниците по историята се представя комунизма. Еми, тази книга има какво да каже. И по този наш български проблем, не че български автори не са говорили за това, съвсем съвременни и съвсем синхронно с въпросната 2019-та. Но тук разтърсва мащаба, защото наистина става дума за Русия, а за вселенско зло, което нито можеш да простиш, толкова е грамадно, нито можеш да накажеш, точно защото е толкова грамадно. И какво правим с това минало? И тази книга е някакси поемане на кръста. Някакси признание за това, че ако и да не си виновен, ще трябва да го помниш това нещо, ще трябва да го носиш този стигмат, тая чужда кръв. Тогава ли можеш да се отървеш от миналото? Тогава, изговаряйки нещата, все пак като че ли ще можеш някакси да приемеш случилото се, не можеш да се криеш от него. Тази книга напомня, че да, живите затварят очите на мъртвите, но мъртвите отварят очите на живите. Можем да се попитаме защо да си го причиняваме. Толкова е тежък живота ни, особено в момента. Ами, за да сме повече хора. И когато не сме особено щастливи, може би, в миговете на болка сме по всяка вероятност повече хора, като поменем, като заръчаме службица за тия страдалци, като не ги забравяме просто. Наистина имаме дълг към това неимоверно страдание, сполетяло милиони люди на времето. Тази книга ни помага да го осмислим.
Няколко думи за автора, млад автор. Говорихме си, млад автор. Че това е дебюта му. Точно така, 81-а година. За мен е особено важно, че този все още млад човек, тогава, когато е написал тази книга, има своето си размишление за отношението с родината. Много славянско размишление, много руско, но по някакъв начин смятам, че българската аудитория ще го разбере. Как се живее с една толкова виновна родина? Как се приема принадлежността към една такава култура? А и тази книга има какво да ни каже и в точно този план. Помиряването, разбирателството, проумяването на нещото, наречено родина, дори когато той има и толкова мрачни места в лицето си, в някогашното си. Много ви благодаря за този разговор. Така се разделяме в Знание.бг. Започва нова седмица. Нека да е успешна за вас. От нашия екип, хубав ден!